Предаването съдържа продуктово позициониране. Продължаваме от студиото на предаването Делници с една добра новина за жителите на Перник и региона, но не само за тях, но и за всички нас, защото няколко месеца живяхме с проблемите на град Перник, с мъката на хората, които трудно даже си наливаха вода и за пиене, но този проблем отива вече към своя край. Затова обаче малко повече подробности от Станислав Владимиров, кмет на община Перник. Господин Владимиров, добър вечер. Добър вечер, здравейте. Здравейте. Благодаря ви, че приехте поканата да се включите с тази наистина невероятна новина. Не само за Перник, но за цяла България. Да, това е една изключителна новина. Знаете какви песимистични прогнози имаше от различни анализатори, които казваха, че на Перник ще му трябва 2-3 години, за да може язовир Студена да е в пълния си обем и да може перничани да ползват вода без да са на воден режим. Опровергахме тези прогнози благодарение на природата, на благосклонното време, благодарение на тръбата, която се изгради през Мало Бучино, която подпомогна много по-рано да отидеме на по-лекия нощен режим в пандемия. Това нямаше как да се случи, защото тогава язовира беше на 8 милиона. Това помогна и по-бързо да се напълни язовира, както казах и благосклонната природа. В момента язовир Студена е на 20 милиона кубични метра и това дава дългосрочна перспектива за Перник да ни спада пак отново в критична ситуация. От утре ВИК ще направят предложение към община Перник за отпадане на водния режим и това е една изключително добра новина за моят град. И надявам се, Общинския съвет ще гласува веднага това предложение. Не се налага Общинския съвет. Тук е само мотивирано предложение от ВИК дружеството и становище на кмета, така че утре становището ще бъде положително. И перничани от следващия ден няма вече да съм воден режим. Знаете, изгражда си, подменят се голяма част от критичната инфраструктура подземна ВИК на нашия град. На 60 км до края на година ще бъдат подменени, така че ще бъдат свалени драстично загубите, които има в момента по водопреносната ни мрежа, ще бъдат намалени всички онези неприятни аварии, които са ежедневие за моят град. Така че, надявам се, следващите години, две, пред моят град има съвсем различна перспектива за развитие. Само като се върна назад във времето и като си представя колко протести имаше, оставка на екоминистър, изграждането на водопровода от Мало Бучино до Перник, през какви перипетии минахте, но всичко е добре, когато завършва добре. Точно така. Много ни се трупа последните месеци. От водна криза, влязохме в другата криза. След това имахме един много голям инцидент с късена стена на шламохранилище. Всичко това вече остава назад във времето. Надявам се от тук нататък перспективите със сигурност ще бъдат по-различни за млади град. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Владимиров. Ще ви очакваме и в студиото да поговорим по други проблеми, свързани с Плевен. Лека и спокойна вечер и още веднъж от името на екипа ви благодаря за така желанието да се включите веднага в днешното издание на предаването с тази новина на вас и на перничани. Мога да кажа само честито. Благодаря ви, всичко добре на вас. Благодаря. Това беше Станислав Владимиров, кмет на община Перник. Сега една новина, която ще ви я прочита, но няма да ни донесе добро настроение. Малко е рано да кажем дали това е оформено, дали е оформена втора вълна. Това ще стане малко по-късно. Това е значителна промяна в ситуацията в страната с значителен скок на заболелите спрямо предходните две седмици. Това заяви главният държавен здравен инспектор, доцент доктор Ангел Кунчев пред БНТ. По думите му, щабът за борба с коронавируса ще поиска удължаване на извънредната епидемична обстановка и след 30 юни заради многото заразени в последните дни. Така че извънредна епидемична обстановка ще имаме, може би, защото все още това не е решено, и след 30 юни. Вероятно, както казва господин Кунчев, причините за този скок са комплексни, но тази втора вълна не е извънредна и не само българско явление. Вижда се какво става около нас. Нека видим как ще се развият нещата. Усилията в момента са да се ограничат клъстерите,
макар че вече започнахме да намираме по един-два случая в отдалечени области, което е много притеснително той, но все пак ще бъде поискано удължаване на времето за извънредната епидемична обстановка, каза господин Кунчев. И от България към другата страна на света или отвъд океана. Преди малко получихме новина за мощно земетресение с магнитуд 7,5 по Рихтер, което разтърси южните части на Мексико. Трусът е бил усетен в столицата Мексико. За сега, понеже новината от последните минути не се съобщава за жертви и пострадали, епицентърът е бил в района на град Оаксака на Тихоокеанския бряг. Издадено е предупреждение за опасност от цунами. И както обикновено, в тази част на предаването да чуем и вашият глас 02-91-444-33-37. Добър вечер! Добър вечер, господин Колев, Станимир Гелимачев. Здравейте! Господин Колев, хубави предавания правите, нали? Всеки си има свои различни политически виждания, но кажете ми, при този политически елит, които първите мъже в България се оплюват взаимно, кажете, какво очакваме тук нататък? Как ще мотивираме хората за едни бъдещи избори да гласуват? Аз мисля, че този политически елит, който участваше в ограбването на България в продължение на 30 години, трябва да си отиде. Нови хора, и аз виждам вашата телевизия, със своите предавания може да обедини такива честни, достойни хора, защото достойни хора има и в БСП, има и в ГЕРБ, има и в други политически партии, които не са свързани с икономически групировки. Аз мисля, че може да се направи нещо. Защото, господин Колев, това е срам и позор. В 30 години, в продължение на 30 години да гледаме и ние и същи хора, и ние и същи хора, които участваха в разбиването на България, в закриването на болници, и това ставаше и при управлението на БСП, и на СДС, и на Гербаджи. Политически елит трябва да си отива, защото ако тези хора това не са го разбрали, тласкат България към гражданска война и нищо чудно някой ден да докараме някакъв човек подобен на Хитлер, който да се възползва от нещастието на хората и така нататък. Аз мисля, че трябва много сериозно да се замислим, защото, господин Колев, в тази икономическа криза трябва да се направим нещо много важно за селското стопанство, защото без селско стопанство България загива, а вие виждате как се избиха животните в Странджа. На времето трима човека успяхме да спасим, когато беше болестта с синия език. Това беше Георги Дражев, който тогава беше водещ в СКАТ, доктор Будуров от Бургас. И мой милост, аз бях първият човек, който даде сигнала, тъй като синия език започна от Ивайлоградското село Мандрица. Това са много сериозни теми. Всичко добро! Благодаря ви, господин Галимачев. Благодаря ви за анализа, който направихте, но да видим дали ще успеят основните политически сили да се обединят в една идея на следващите избори за по-добро развитие на България, особено след тази пандемия от коронавируса, която, както вие казвате, ще окаже сериозни икономически последици. Добър вечер! Много слабо ме чувам. Аз ви чувам добре, говорете. Абе, много трудно се свързваме с вас, господин Колев. От 30 години съм мъчен и не мога едва сега. На късо. Кажете. Абе, защо не можа никой да разбере, че Бойко Борисов още не се е живял детските години? Да го назначат на един голям багер и да ходи да строи магистралите и не знам какво. И друго нещо. Защо никой не се решава да каже, че царя е гол? Господин Борисов много добре знае кой го е снимал. Това му е пробутана някаква, която е спал с нея, заспал след това и тя го е снимала. Какво толкова си има сега, ама той е, не знам какво, много добре знае той. Кой го е снимал? Да ни плюят
по момчетата, които охраняват. Той ми е казал маршал, тук е толкова. Те какво могат да направят повече? Това исках да ви кажа. Благодаря. Благодаря ви. Много говорихме напоследък за това, но искам да кажа и на пенсионерите една новина, че минималната пенсия за стаж и възраст от 1 юли вече става 250 лева. Увеличението е с 13,9% спрямо сегашният и размер. Това съобщиха от Националния осигурителен институт. А всички останали пенсии, отпуснати до края на миналата година, ще бъдат увеличени с 6,7%. Таванът се запазва 1200 лева, а средната пенсия ще достигне 412 лева. Добър вечер! Вечер, господин Колев. Преди малко при вас беше господин Мареш, който милее за хората. Да. Аз бях ми се обаждал за дигане на цените в неговите аптеки. Да. Самия спирт от 9 лева е станал 15 лева. Mm-hmm. Той милее за българите и за народа. Всички цени са увеличени при него. И искам друго да ви кажа, няма ли да се създаде един комитет по цените в тая България, да видим всеки си прави цени, каквито си иска. Всичките. Един комитет да се създаде, толкова комитети се създават за глупости, не може един за цените и да се сложи край на това нещо. Те ни ограбват, ето виждате, че в Полша, в Румъния цените на хранителните стоки са по-евтини, отколкото при нас. Ми да не говорим за лекарствата в Гърция, в Турция. Всичко е по-евтино от нас. Крайно време е вече. Предложете вашата телевизия, всички я гледаме. Да, благодаря. Комитет по цените, мисля, че е имало преди много години. Интересно предложение, дано да се вслушат и във вашия глас тези, които приемат законите в българския парламент. Все пак има още 9-10 месеца от неговата работа. Дано се обърне внимание и на това, но ние не сме законодатели. Трябва да помолите вашите избранници, които сте пратили в парламента, те имат право на законодателна инициатива. Нека да внесат едно такова предложение и да видим вече ние ще подкрепяме как ще се развиват тези неща по-нататък. Добър вечер! Добър вечер! Слушам ви! Ами, понеже казахте, че от 1 юли се увеличава минимална пенсия на 250 лева, аз съм една жена, която дълги години се бори да ни възмездят по някакъв начин за ергенския данък, който ни удържаха в миналото. Да. Но каква е тая жалка история? Това е предложение на Валерий Симеонов. А пък аз съм със студентка с неговия брат. Абе, Валери, на тия, които чистачки, метачки и така нататък, аз съм инженер като него, нали, съм работил отговорна работа, значи на тях с 18% ще им се увеличат пенсиите, защото за Коледа 40 лева, за Великден 40 лева ми като се прибавят към пенсиите, а другите имали малко по-високи пенсии с 20 стотинки от там някаква минимална сума, да. На тях нищо. Това е абсолютно безобразие сега, разбирам, нали, че на тези, които са работили 40 години, ще им увеличат с 6,7% пенсиите, а на метачките и на чистачките с 18%. Безобразие! Имаше един депутат, Велизар Енчев се казваше, той предложи човека да дадат някаква компенсация за това, дето са ни отдържали ергенски данък и са ме отгледали деца с тия пари. Нали? За 8 човека не достигна да се даде поне 10% върху пенсиите на тия хора, за да могат да си плащат тока. А тези, които са били женени, тези, които мъжете или жените са им умряли, като умрат, им дават наследствени пенсии по 50% от пенсията на починалия съпруг или съпруга. Да. Е, кажете, това капитализъм ли е? Това демокрация ли е? Това е абсолютно безобразие, което се извършва в тая страна. Значи на нас са ни удържали, за да отгледат децата, които са си хвърлили в домове майка и дете, за да може да израстат като хора тия дечица, нали? Но никаква компенсация. А тая жена или той мъж, нали, като вдовеят, трябва да им дадат на тях пари, защото били наследници. Е, кажете, как да се преборим с тази цялата, това цялото безобразие, което се разиграва в тая държава?
Ние станахме полицейска държава, сега с този коронавирус, нали, искат да смукнат парите, защото има много пари спестени от новата мафия, нали? Обаче има хора, които не знаят как да се оправят. Аз щях да пиша до Фандъкова, например, да я попитам. Абе, в София има ли една баня, където хората, които са по улиците, клошари, които уж зимата ги прибират на топличко, а те сега седат и просят по улиците, има ли къде да се изкъпят? Ми да вземе тая да направи една баня, те да се увековечи името и след време. Ето това исках благодаря да кажа. Ви, Колев, госпожо, благодаря ви много. Искам да ви напомня, че тази нощта срещу Еньов ден, звездите слизат на земята и умайват тревите и цветята и придават магическа целебна сила, това казват поверията. Тази нощ билките имат най-голяма сила, всяка магия хваща и всяко гадание се сбъдва, казват старите хора. А за да сте здрави през цялата година, не пропускайте утре сутринта на Еньов ден рано, преди изгрев слънце, да се измиете в течаща вода или да се отъркаляте в русата. Това са част от поверията, свързани с Еньов ден, който е утре, 24 юни. Да чуем още един зрител. Добър вечер. Добър вечер, господин Колев. Слушам ви. Аз просто се обръщам към правителството. Възможно ли е в Европейския съюз ми, европейска държава, а да живее с 130 евро на месец? В коя европейска държава живее пенсионер, който е работил на 40 години с 130 евро на месец? Нали? Сега ще минаваме към еврото, в такъв смисъл ви го казвам. Да. С 130 евро. Като погледнем лекарства, като погледнем цените по магазините, какво става, разбираш, как може да се живее, бе? Аз, този финансов министър, той откъде е? От България ли? Откъде е вземат? Той българен ли? Съобразява ли се с българските проблеми той на пенсионери, на работещи, на какви ли не? Какво е това нещо? Аз не мога да се представя тия хора как стоят горе още и крутуват и се мислят, че са много хитри ли? Това е големия срам за нашата държава. Благодаря ви. Такова чудовище не е имало България. Добре, благодаря ви. Трябва да приключваме, защото времето ни изтича. Само да кажа, че тази нощ е последната, в която перничани няма да имат вода. Отутре се отменя водният режим, който бе въведен на 18 ноември миналата година. Благодаря ви, че бяхте заедно с нас. Лека и спокойна вечер от името на екипа, който работи през последните 4 часа. Предаването съдържа продуктово позициониране.